Здравейте, слънчеви! В днешното видео отново ще си говорим за изхабени продукти, както ви обещах вчера. Днес ще си говорим какви продукти изхабих за грижата ми за лице. Първо искам много да ви благодаря за това, че вече в канала има повече от 1000 души, които са се абонирали за него. Изключително много ви благодаря. Правите ме много щастлива за това, че всяко мое видео се оценява и е харесвано. Наистина много се радвам. Нека да започваме и не губим повече време. Първо започвам с ексфолиантите. Имам и два изхабени ексфолианта. Единият е този на Биофичина Тоскана, за който вече съм ви говорила. Няма да се повтарям, защото съм го споменала в няколко видеа. Казвала съм, че много го харесвам. Много харесвах ароматът му. Действието, което имаше върху кожата, текстурата му беше кремообразна. Единственото нещо е, че при пътуване капачката му се счупи. Не знам дали може да се види, много малко е тук се пукна. Това беше единственото нещо, което не ми хареса, но въпреки това продуктът си беше изключително защитен с тази капачка отгоре и мисля дори да си запазя кутийката, като мога да си направя домашен скраб за тяло. Това е ексфолиант с червени плодове. Следващия ексфолиант е ето този на Urban Veda. Тази марка и специално от серията им с ексфолианти, крем за лице и измиващ гел ги изпращат Love Lua почти във всяка една кутия, което мен по едно време почна малко да ме дразни, защото си казах, добре, аз не искам само този продукт, въпреки че ми изпращат различни аромати, различни продукти с различно действие, не искам само този продукт да ми се изпраща. Въобще не ги харесвам, запушват ми по някакъв начин порите. Нали знаете, не знам дали ви се е случвало, кажете ми, може би съм само аз, но когато използвам някой ексфолиант, той е под формата на крем, както беше този, ми се получават нещо като подкожни пъпки от него, много неприятно и въобще не ми харесва и не бих си го взела, но от друга страна, например, приятелят ми много ги харесва и той си ги ползва с голям кеф и когато ги види, той пък много им се радва и всичките, абсолютно всеки един продукт на Urban Veda харесват, така че все пак има кой да ги изхаби вкъщи, но специално този мисля, че аз си го изхабих, затова ви го показвам, но не ми хареса, наистина не ми хареса. Следващия продукт, това е на марката Altea Organics, това е лавандуловия сапун, вече съм ви говорила за него, казвала съм ви колко много го харесвам, купувам си го отново и отново, използвам го за лице, използвам го за тяло, дори го използвам и за шампуан за Лола, толкова е деликатен, така че нямам проблем да го използвам и за нея. Марката вече предлагат и специално разработени продукти, които са само за лице и ми се ще да го питам и тях, така че не знам дали следващия път няма да пробвам някой от новите им продукти, ще видим. Следващия продукт, това е този на Lavera, измиван гел за чувствителна кожа. Харесах и не харесах този продукт. Харесах го, защото имаше много приятен аромат, измиваше много добре кожата. Не го харесах, защото изсушаваше кожата. Прекалено много я изсушаваше и се получаваше това придърпване. Също така свърши много бързо, както вчера споменах, също така продуктите на Lavera са нещо, което свършва изключително бързо. Ако нямам друг избор за какъв продукт да си взема и трябва да се върна към нещо, което горе-долу ми върши работа, ще се върна отново към този продукт. Но наистина, ако имате малко по-мазна кожа и искате точно да овладеете омазняването, но пък кожата ви е чувствителна, този продукт е за вас, но ако имате смесена кожа, не го препоръчвам, защото я изсушава. Още един мой любимец, който не съм говорила за него до сега, но не оставам в банята си без него, това е измиващия продукт на Alverde, което е пяна за сваляне на грим. Този е с лимон и ябълка. Много харесвам как ухае. Alverde е марка, която се предлага в DM и имат изключително изчистен състав, но са достъпни продукти. Харесвам го, не оставам без него. Той също така изсушава една идея повече кожата, но след като си нанеса крем нямам никакъв проблем с него. Обикновено го използвам под душа, когато искам да си махна грима. И да, това е. Обикновено си го пестя, защото тук няма откъде да го намеря, така че искам да имам винаги под ръка от него. Особено когато ме мързи да си махам грима. Той е един много бърз начин, по който може да се махне и да си сигурен, че нямаш нищо останало по лицето. Следващия продукт е вълшебният сапун на Dr. Bronner's. Вече съм говорила за него. Много го харесвам. Той е специално с портокал. И искам да му видя, да усета как ухаеше. Много приятно.
Следващия продукт е ето тази маска на Мадара. Тя е една малка мостричка и се води маска детокс за пълно почистване на кожата. Дълбоко почистване на кожата. Със сигурност бих се я взела като пълноразмерен продукт. Много ми допадна действието и единствено, че леко се зачервяваше кожата след използване, но обикновено я слагах вечер и нямах никакъв проблем с нея. Изключително добре почистваше кожата. Мисля, че тя ми беше от Криси, но и в Love Lula доста често изпращат продукти на марката, така че съм доста запозната с нея и харесвам много продуктите им. Една мицеларна вода, за която отново съм говорила, тя е отново на Биофичина Тоскана, мицеларната вода с червени плодове. Много я харесвам, премахваше очния крем много добре. Комбинация с ексфолианта върши чудесна работа. Имам видео как ги използвам и двете за грижата ми за лицето, така че ще ви го оставя надолу в описанието, за да го видите и него. И със сигурност бих си я взела отново, макар че за 200 мл беше 26 лева, което е малко скъпичко, но беше доста икономична. Аз може би я използвах някъде около 7 месеца. Следващия продукт е един мой любимец. Това е ментовата вода на Дамасцена. Много ми харесва тази вода. Знаете, че в едно от миналите клипчета за изхабени продукти ви споменах, че си бях взела боровата по погрешка вместо ментовата. И не я харесах така, както ментовата. Изхабила съм 2 опаковки от нея и в момента съм на половината на още едно шише, т.е. почти 3 опаковки за около 4 месеца са си отишли. Много ги харесвам, изключително добре хидратират кожата. Аз ги използвам като тоник сутрин и вечер. Следващата мицеларна вода е на Армина Био. Тя беше в кутията на Goodbox, мисля, че беше за декември или ноември миналата година, не си спомням, но тази вода съм изключително доволна от нея. Това е лавандуловата. Февруари месец имах варицела и с нищо не можех да си мия лицето, не можех да използвам никакви продукти. Единственото нещо, което бях прочела е, че трябва да се третира с лавандулов спирт, но аз нямах лавандулов спирт, затова единственото нещо, с което мажех тогава лицето си и пъпките, които имах някъде, беше с тази вода. И това беше единственото нещо, което използвах по време на варицелата си. Много го харесах, помогна ми много. По никакъв начин не дразнеше пъпките, напротив, помогна им да заздравеят по-бързо. И със сигурност бих пробвала някой друг продукт на Армина Био, защото не съм пробвала нито един друг от тяхната марка. Ако вие нещо сте пробвали и ви е харесало, моля споделете ми долу в коментарите и ми предложете какво да пробвам. Следващия продукт е ето тази флорална вода на марката Balm Balm с роза. Това, което не ми хареса в нея е, че тя беше само 30 мл и това беше, но пък шишенцето е много удобно за пътуване, защото е само 30 мл и също така отново е стъкло и е с тъмно стъкло, така че също бих си го запазила, за да си пренасям някакъв продукт, който искам да си нося в чантата, особено през лятото. Обикновено си нося някаква флорална вода, за да мога да се пръскам и да се освежавам. Иначе ми хареса. Знаете, че имам смесени чувства за марката Balm Balm. Някои от продуктите ги харесвам, други не ги харесвам. В този случай този го харесах много. И това беше всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да дадете палчета нагоре, да се абонирате за канала и ще се видим утре в следващото видео.